Как да си направим мусака в мултикукър само за 30 минути? Загрявам си уреда на опция соте. Прибавям мазнина, в моя случай олио. Нарязвам си една глава лук и един морков. Към тях прибавям една лъжичка сол, за да си пуснат аромата. Добавям каймак. Към нея съм сложила само подправка за кайма. Запържвам я до златисто. Добавям си картофите заедно с червен пипер. Като подправки слагам чубрица, сушени зеленчуци, универсална подправка и сол. Доматено пюре, магданоз, вода. Слагаме си капака за готвене под налягане. Изпускаме парата след 5 минути. Правя си заливката, 2 яйца, една купичка мляко, малко брашно. Заливаме си мусаката. Слагаме да се пече на 190 градуса за 15 минути. Свърши ни времето за печене и след 30 минути вече имаме готова мусака. Стана много вкусна, надявам се да ви е харесало, последвайте ме за още видеа. До скоро!